Още една прогноза от Китай. Тян Джин срещу Ронг Ченг. Този отбор, честно признавам си, за първи път го чувам. И той е новак в елита на китайския футбол. Двата отбора са заседи в класирането, макар да са изминали само три кръга. Аз прогнозирам единица, която е много висока, над три коефициент. Нямам идея защо, защо ставката е толкова висока, но ще се доверя на Тян Джин. Единица.